И към добрата новина от деня. В родилното отделение на Карловската болница вече работи нов ковиоз. Той е закупен със средства, събрани от благотворителен търг на арт-фотографии с известни личности. Новият ковиоз за мен апарат работил повече от 30 години. На фона на 465 деца, които са се родили миналата година, през ковиоза са преминали не по-малко от 60 деца. Цената е един човешки живот. Това е цената на един ковиоз. С тази мисъл, че постигнатото се измерва не в пари, а в спасени животи. Велислава продължава да снима. Нека да се родят, нека основата да ни е здрава, да се родят здравите бебета, а оттам нататъка две да спасим. Едно да спасим, пак сме напред. Пред обектива отново застават популярни лица като Кубрат Полев, Христо Стоичков, Фамилия Балкански и Лили Иванова. Примата народната естрада ще изнесе и концерт по време на търга на 10 ноември. Има реални резултати. И затова хората започват се повече и повече да ни подкрепят. Снимките с известните лица ще могат да се видят и в специална изложба, която ще бъде показана на 21 октомври в Градската градина в София.